Три търговски дела е подала Топлофикация Враца срещу МБАЛ Христо Ботев. Днес Врачанският окръжен съд призна, че лечебното заведение дължи на топлофикационното дружество общо 200 681 лева. Сумата е за консумирана и неизплатена топлинна енергия за периода от 1 ноември 2018 година до 31 март тази година. Ръководството на многопрофилната болница е оспорило исковите претенции, но в хода на съдебното следствие са събрани писмени доказателства и са изслушани съдебно-счетоводни и технически експертизи. Заключенията на експертите не са били оспорвани от страните по делото и са приети от съда като обективни. Решенията на Врачанският окръжен съд не са окончателни и могат да се обжалват в законоустановения срок пред Софийския апелативен съд.